Здравейте, YouTube, аз съм Доби 070921 с ново име. Смених старото PC Gameplay, беше много тъпо, нали? Дълго време мислех каква поредица да направя и компа ми се бърца за късмет. Затова платих няколко лева, купих тази програма, с която снимам през таблета. Затова няма да видите тук никаква обработка на клип. Качеството може и да не е хубаво, но когато оправят компютъра ми, всичко това ще се промени. Така, ето е поредицата емулатори за компютъри, не за компютъри, извиня, телефони, таблети, поддържащи Android. И днес ще ви покажа най-бързия начин и най-ефикасния да си стеглите игри за конзоли, с които да играете на компютър, телефон, на таблет, поддържащи платформата Android. Започваме с моята първа конзола, на която играх игри. Тя ми беше единствената всъщност, но я запомних и детството ми беше с нея. Nintendo NES. Пишем в търсачката Nintendo NES. Аз така го пиша. Сега въпросът е кой от тези емулатори да се изтегли. Както е ни. Но аз съм с John NES Lite емулатор. Натискаме инсталиране, ето вижте колко е. Докато чакам да се изтегли това, следващото нещо, което трябва да се изтеглите е програмка за изтегляне на игри. Ето както вие емулатор изтегли. ROMs. Той позволява само до 20 игри, защото е демо версията. Така, да инсталирам емулатора и пак го тегля, за да може още 20 до безкрай. Отваряме ROMs Download и сега за Nintendo NES. Тук има списък с такива конзоли за игри. Ето тази. Извинете. Ninja Gaiden Void. Както виждате, не са много. Тук показва къде записва играта, може да го смените, но аз не искам да го правя. Вече съм изтеглил, както виждате. Затова направо да стартираме емулатора. Тук сканира за игри. Ще сканира и файла, където е запазена играта. И ще изиграем едно ниво, да ви покажа как се играе. Ето ви 4 игри е сканирало, като забележи, че няма игри, спира Ninja Gaiden 1, 2, 3, Adventure Island 2. Тя също беше яка, но Ninja Gaiden 2 беше най-яката игра, която съм играл. В играта, ама моля се спри аудиото. Ще играем от начало, на първото ниво, което запомних. Това. Той си иска да почвам с това. Ще видим как да го махнем. Exit. Окей.
Пак ще опитаме, ако не почваме чиката. Айде бе! Исках да твъркам, а нищо. Почваме едините. Изнесено нещо не се бръцала играта и... Тя също беше яка. О май гад, и двойката ли прицам? Това да не знае нещо като комедийен епизод. За това на комп е по-хубаво. Ninja Gaiden 3. Ето да видим. Не се е прицала. Хоп. Задобрял съм. Тук, защото мисля да бягам от чудовища, за да не да ги трепа, но ако се налага както сега, ще ги убия. Гол човек! Нинджа! Втора нинджа! Добре, отивам към следващата база. Мисля да кръстя тази поредица Emulator Games for Mobile Devices. Много дълго е. Нищо. И това беше от мен, Доби 070901. Направо трябва да взема програмата да го спра. Ако ви е харесал този клип, абонирайте за мен или просто харесвайте клипа. Довиждане.